5, 4, 3, 2, 1, старт. Здравейте, дами и господа, казвам се Антони Найденов, гледате второто видео относно папката. Това не е филм, това е съвсем сериозно. Сега, самата ми папка, както казах, казвам се Антони Найденов, собственик съм на група ВОЛЮ, създател, собственик и представлявам тази организация. 21 години вече станаха и при това част от нея беше от 1990 година. Имам загуби от 2008-2013-2015-2021 година, благодарение на България. България, без да използвате нещо толкова ефтино и Ню Йорк общо, на стойност около 100 милиарда долара и между 100 милиарда и 130 милиарда долара, т.е. това е, което ви обясних в първото видео, без данъците, без дарени, без така нататък и други, като 36 милиарда, това е съвпадение просто. Как съм обучил, това е сложно, просто може би път на безопасност, живота на първо място, но естествено да се докажа правилно. Аз до сега нямам нито един долар или евро или паунд или някаква друга валута от това. Така, това е за 31 август 2021 година. Така, загубите на планетата Земя, или по-точно да започнем с вируса. Вируса, знаете, старите вируси преди коронавируса COVID-19, първият вирус е бил около 1975 до 1979, вторият вирус е бил 1985, когато аз съм се родил, и до 1989 година, първият, вторият вирус, третия е бил през 1995-2009 и четвъртия 2005-2019, като автоматично избухна петия последен вирус. Това е глобално в цял свят. Кои са вирусите? Но преди да говорим за вирусите, ще ви кажа всъщност кой е вируса първия. Коронавирус, COVID, IT сектор, минус 19. Или коронавирус, COVID, минус IT сектор, минус 19. Вторият вирус, това е коронавирус, COVID, минус земеделие, минус 19. Или накратко, този вирус е коронавирус COVID, или по-точно COVID земеделие, минус 19. Третия вирус е коронавирус COVID автомобил, минус 19. Четвъртия, който е всъщност, забележете коя година. Това е 2005-2019 година, автоматично е другия вирус, той е за развитието. Това е космос. Космоса всъщност. Там загубите са катастрофални. Просто, но въпреки това, не е лесно. Съчетани от IT сектора и земеделието. Или коронавирус, COVID, космос, минус 19. Петия вирус, това е технологията, здравеопазването, менеджмента, политиката.